Здравейте, здравейте, добре дошли отново. Намираме се в Пловдив. Днеска няма да ви кажа за какво е влога, да сте чели заглавието. Само ще ви кажа, че аз закъснявам ужасно много. И 20, 9:20, 21 вече. Имам 9 минути да стигна до другия край на Пловдив. Надявам се да е хванат всички светофари. Единствено ще ви кажа, че ще се видим с приятелчета и ще отидем на едно събитие тук в Пловдив. Днеска е петък. 9 мисля, че ще ме излъжа. 9 трябва да е. 9 май. Да, сега искам този светофар да светне зелено. Може би днеска. Сега. Айде да е. Разгрев. Така, бързам. По-дано там. Тук не се знае какво става. Па не знам, тук един на лево, един на 10. Не знае ли, тук покари някакво. 10 такива случайни, не бе, те случайни, където нямат интернет, където нямат нищо. Фулата ходна. Здрасти, как си? Ще вземам 1000, ама 220. Аз ще съм ром. Не, слънче се. Ей така между вас. Имаш ли? Не. Имаш ли, ще бягам. Защо? Виждам зле на кадрите. Тръгваме ли? Не мога да се много хубав на кадър. Знаеш, че сложим филтър. Идеален си. Добре. Така мога да се намия. Даже на снимки си по-хубав. И с каска. С каска съм на... Това беше най-хубавото нещо, което каза тук, що. Браво. Симпатяген са, на снимки няма фотогеничен. Аз сериозно с каска съм по-хубав. Не. Спирам на бензиностанцията да зареждам, нямам някаква маска за глежда мотора. Нещо ми говори, аз с тапчешките викам, че е малко. Спрях музиката. Нещо много харесва ми. Мотора е голям, бил не знам какво. Викам, да. И свалям каската. Още бонето, викам нещо в Фейсбук да разменим, че тя се учила. Казва някой, стойка и чувам. Глади Фейсбук, ама фах бонето и не ма прият. Не ма прият, приятели. Сериозно с каска съм по-добре. Като един клип имаше... Има същия клип, да. Да, точно. Много хубав мотор. Свали каската, свали каската. Как ли си свали каската? Защото това трябва да видиш, това на днешно време, нали, трябва да изчакаш да свали каската, да видиш за какво стана въпрос, тогава вече да се... Дани, браво, така, Той браво. имаше един лав, свали противогазен. Аз съм го свалил. Бати мутра ти. Някаква значка изкара там. Не знам. Добре, да Фреди веднъж като Фреди, виж, че... Добре, виж какво има отзад. Обаска се. Може би елка като нашата. Така ли? Нали е GBL? Не. Удобно ли ти е? Витак. Удобно ли ти е? На мене да. В смисъл, за дълъг път не. До морето не си представя. Ходя, но е мъка голяма. Не, има място до краката. 82. 82? Да. А как се диса? Аз до преди 2 месеца нямаше да може да влезе. Аз не знам и сега дали ще влезе, ама преди 2 месеца... Мъчение. Това е задължително да го качиш. Зор. Това е задължително. Влизането и излизането. Задължително да го качиш. Пробва ли се колко ще вдига? малко тук, дай да го развъртиме малко, го случиме тук на паркинга. Бегачка ли? Да, дай да го припалиме малко, да му чуваме гласеца. Сега го видя как ще се качи той се. Дани, ти просто влезна без... Тая кола като за мен е направена. Аз не мога влезем Моля, никога не вътре. прави глупости, Дани. Я, дай да го запалва малко. Само, на место само. Нема да го давам газ, нема да върта нищо, нема да правя. даваш. Не. Леко. Лекичко само. Само да му чуме гласчето. Само гласчето.
Само чакай, че ще пали така тай. И мобилайте така. Като на Рено. Мърка. Котарана. I've been through fire, I've been through rain, dodging every bullet, shaking off the pain. Now I'm standing tall, it's do or die. One more step and I'm touching the sky. I can feel the heat, it's burning bright. Enemies around me, but I'm ready to fight. No turning back, the end is near. I'm on the last level, I'm conquering my fear. I'm in the last level, the final game. Every move I make, nothing feels the same. I'm on the edge, can't lose control. The finish line so close, I can feel it in my soul. In the last level, I'll make my stand. Victory or nothing, this is where I land. Every battle shaped me, made me strong. I fought my demons, I've held on so long. This is the moment, no room for doubt. Gonna break these chains, I'm breaking out. The shadows rise, but I've got the light. With every heartbeat, I'm ready to fight. No more waiting, it's time to soar. I'm on the last level, I'm unlocking the door. I'm in the last level, the final game. Every move I make, nothing feels the same. I'm on the edge, can't lose control. The finish line so close, I can feel it in my soul. In the last level, I'll make my stand. Victory or nothing, this is where I land. No more fears, no regrets. I'm playing high stakes, placing my bets. One more challenge, one last fight. I'm taking it all, I'll win tonight. I'm in the last level, the final game. Every move I make, nothing feels the same. I'm on the edge, can't lose control. The finish line so close, I can feel it in my soul. In the last level, I'll make my stand. Victory or nothing, this is where I land. In the last level, I've reached the end. No more questions, no need to pretend. I gave it all, I've earned my crown. The last level's mine, I won't back down. Абе, лъчи, там напреди тунела нямаше камера, нали, къде куките се рекне. Няма най-малко, нали, нямаше, нали? Нали знаеш къде я слагат там и все. Та капана на входа на ъгъла. Видя ли си сигурно? На Косовете? Нямаше, нали? Беше Да, бе, що, нали, го изпънах насам да мина през тунелата. Аз те видях, че обърках пред търгови смисъл. Аз не, бе, защото какво да бъркам, аз не знам къде сме тръгнали. Нали казах, през тунела е. Да, и не това. Трябваше на Мария Луиза, после на Военна трябваше да свия. Да излееме, да, на много места трябваше ми, обаче. Какво съм най-големия алкохолик от цялата група? Тук става 0. Върти го да се вижда 0-0-та да. На обратно.
Или пък помните ли рекламата на тази каменица, като излезе един го спират и дето пиеше бира и завъртат как към полицая 0-0 и той вика, аз не затова, вика, там не спряхте на знак стоп. Пробвай там Това горе. беше оригиналната. Въпросът е как се качва до там. Тая екипировка сигурно трябва да се катера там, те не? Добре. Ама не, то въпросът е откъде се минават и мани друго. Там има по-ниско на топка. С мишал. Здравейте на всички! Добре дошли! За нас е чест, че вие сте тук. Да уважите това събитие, да уважите нашите усилия, но най-важното е, че сте тук да уважите нашите изложители и фирми, които повярваха в това събитие. Събитието е Detailing и Tuning Expo 2025. Искаме и целим да разпространим по най-правилния начин детайлинг индустрията в България и да покажем на какво са способни нашите приятели от тунинга. Накратичко, с две думи, това е изцяло в сърцевината на това, което се случва в момента. Може да видите фирми от световен мащаб, които са тук, повярвали са и ще ви демонстрират техните стоки, техните продукти, техните инструменти, аксесуари, консумативи. Всичко, което ви е необходимо за вашия мотор, автомобил. Имаме също колеги, които се занимават абсолютно с фолия на нормално среща на сцената, нашите приятели от Tuning Carhack. Специални партньори са ни от GT Zone, Александър, ако може да помаха, Александър. Те отразяват медийно събитието и ще придърпват нашите прекрасни изложители, ще задават въпроси. Ще има доста интересни семинарни сесии по-късно днес. Може да се включите, желаящите за участие, за разпространение на правилния начин за правилен детайлинг в тази индустрия. Накратичко това от мен, ще предам микрофона на моя колега Светлю. Здравейте, драги гости, добре дошли. Искам да ви благодаря, че ни се доверихте, повярвахте в нашата идея. Разбира се, благодаря на всички изложители, които повярваха в нас, защото без тях това нямаше да бъде възможно. Сърдечни благодарности на основния ни партньор община Пловдив и зала Колодрум. Те бяха до нас през цялото време и помогнаха с абсолютно всичко за изграждането на събитието, подкрепа. Ние тук сме петимата основни организатори, но реално зад нас седи един огромен екип, без който нямаше да успеем това да се случи. Да, благодаря и на всички. Както виждате, сме хора като всички останали, притесняваме се, за което се извиняваме. Не го правим всеки ден, ще станем по-добри с времето, но важното е ви да повярвате в това, нали, да сте с нас по този интересен път, който те първо ще извървим. Наслаждавайте се на събитието, ако имате въпроси, моля, отправете и към нас. Раз. Какво е това? Тук има поставено керамично покритие, тук няма. Къде има раз? Това е разликата. С керамично и без керамично. Керамично и без. Тук пак сме сложили фолио. А материалът се фолият? Не, това е боя. Автомобилна боя. Супер. Кое е това? Тук има фолио. От тази страна има от нашото дъскитно фолио, тук няма. Първо виждаш бърсането. Разлика има веднага как ще сами колата. Тук стои на ленти, тук ти съхва много по-лесно. Виждаме щетите. Това всичко е на фолиото
на слънце изчезва. Самолекува с, когато имат температура, тези точки изчезват, докато тук няма как да си изчезват. Там само сбоя. Да. И днес в края на деня ще го махнем това парче фолио, за да покажем отдолу, че е здраво, а че тук вече е станало топло.
така, това ще е всичко от днеска. Завършваме в автомобила ми, защото днеска е ден втори от Детайлинг и Тунинг Експото, което се провежда за първа година в Пловдив. Честно, ако трябва съм, интересно беше, даже може би ми беше по-интересно от Мото Експото в София. Вярно, основно коли имаше, но все пак се провежда за първа година. Надявам се до година да има и мотори, повечко. И тук е времето, където искам да благодаря на Facebook групата Моторите с най-хубавото нещо, които ми осигуриха пропуска и ми правиха компания по време на снимките. Сега аз ще се прибирам, а на вас, ако ви е било интересно, може да ударите един лайк, да се абонирате долу вдясно за канала и до следващия път. Сега си пусна климатика, защото ще пукна от джега. То тук е катастрофа.